Здравейте! Днес ще обсъдиме възможността да си разработите вътрешна мониторингова програма за контрол на готовия продукт на храни от животински произход. Критериите, на които се базира разработването на такава мониторингова програма, се основават на изискванията на регламент 2073 от 2005 година и по-късно неговото допълнение регламент 1441 от 2007 година. В таблиците, указани в последния регламент, вие ще намерите показателите за контрол, които се отнасят до храните, които вие произвеждате. Но не забравяйте, че говорим за храни от животински произход. Физико-химичните показатели, които трябва да заложите във вашата мониторингова програма, са разписани във вашата технологична документация в точка 4, така както споменах в началото. И органолептичните ви показатели, които вие трябва да заложите, също са разписани в точка 4 от вашата технологична документация. Пробите, които ще приготвите, ще трябва да бъдат изпращани в акредитирана лаборатория, където ще бъдат извършени анализите. Надявам се да съм ви била полезна. Желая ви хубав и пълноценен ден!